Можем да влезем в затвора от 1 до 6 години, ако изнесем информация за личния живот на физическо лице без неговото съгласие. Партията „Има такъв народ“ е внесла закон, който дори вече е приет на първо четене в парламента. Какво се определя като личен живот? Това са лични отношения, семейни отношения, интимни отношения или здравословно състояние на физическо лице. Партията и сценаристите, които 30 години правеха шоу на гърба на личните отношения на хората, усмиваха техните семейни животи, направиха песен за Лена Бориславова за интимните отношения с колега, същите тези хора в момента вкарват закон, в който ще вкарат хора като тях в затвора. Най-фрапантното е, че според този закон, ако ти разбереш, че се случва нещо лошо в дадено семейство, че мъж малтретира децата си, бие жена си, но нито децата, нито жената са дали съгласие тази информация да излезе и ти отидеш и подадеш сигнал в полицията, ти ще лежиш в затвора от 1 до 6 години. Влезе ли този закон в сила, официално свободата на словото и демокрацията в България са мъртви.